Сега идва ред на Славчо. Сто болта има на неговата задна гума. Сто болта! Серовото дойде до тука. Наро стигна до тук. Чакай, втори път ще бием. Ма ти трябва да го биеш 8 пъти с тия болтове. Има камъни. Камъни ли? Давай през камъните режи, всичко прави на чакъл.